Здравейте! Специализираната прокуратура отказва да разследва сигналите на вицепремиера Валери Симеонов срещу министър Николина Ангелкова. Обвиненията на вицепремиера са за допуснати нарушения на служители в Министерството на туризма, касаещи незаконни строежи и незаконно одобрени схеми и категоризации на заведения в Слънчев бряг. Лидерът на БСП Корнелия Нинова обвини премиера Бойко Борисов за срива на търговския регистър и за фалита на застрахователното дружество Олимпик. Тя посочи още, че се изисква огромен талант от негова страна, за да успее в рамките на 10 дни да блокира икономическия живот в страната. Германският канцлер Ангела Меркел заяви, че газопроводът Северен поток 2 няма да направи Германия зависимо от Русия за доставките на енергия. Тя отбеляза още, че Европа и НАТО не са врагове на Русия. Тези и още новини може да четете в сайта на Информ.